Милен Ардуканов изведе септември за първи път на първата тренировка преди началото на есенния полусезон във втора лига. Софианци загубиха плейофа за оставане в първа лига от Арда и ще се опитат да се върнат бързо в най-високото ниво на родния футбол. Септември освободи всички чужденци от отбора, а новопривлечените за момента са Юлян Попев, Спас Георгиев и талантливият халф Стефан Гаврилов. Родоканов ще заведе отбора на лагер в разлог. По време на подготвителния период септемврици ще изиграт пет контролни срещи, като ще се изправят срещу локомотив София, Телта от Албания, Витуша Бистрица, Пирин разлог и борец Велес от Македония.